Здравей, Чилто, аз съм Емо, скъп братчетка ми, Цвети. И днеска ще говорим за някои хора, които снимат в YouTube, които не ядосват и правят най-смотаните клипове в света. Да, аз имам претенция към много хора. Ако гледаш този клип, ще казвам, че как ми те срам... Аз няма. Казвам, че как ми те срам да говориш за всякакви работи. Не знам, все едно колко си голям, просто клиповичи много гадни са. Има хора, които не те харесват на клиповичи. Аз ти харесвам някои клипове, но тия за... Аз ти харесвам клипове само за истина или се смеляш. Иначе другите клипове, извинявай, са гадни. И сега бързчето. Искам да кажа, че аз нямам никакви претенции към теб, но някои клипове псуваш и говориш за себе си, това малките деца, някои деца те гледат и после тези неща ги говориш, и после тези деца ги говорят на родителите си и на другите деца. А това не е хубаво и това се убедете, че всичките другите си клипове ме харесват. Съжалявам, не се сърди и феновете да не ми се сърдят, но кажете ми, не е ли така? Някой път доста псува и доста говори за секс и за пиянство. Да. И сега може да... Не, пак много макефи Цуро. Цуро, едва мънви! Много макефи Цуро, защото той му за банчек, печене и просто много печене, забавяне, такъв готине. Прави готини клипове. Да, много яки неща прави. Много ми харесват всичките му клипове, няма проценти към нито един клип. Най-много на нас двамата ни хареса, когато Цуро беше с прашките, нали? Да, с един прашки. И да, честно, имаш много яки клипове. Някои хора не ти ги харесват, но те са луди. Що не ти харесват клиповете, те са луди? Не, те са луди, като не ги харесват. Явно не разбират от хумор. Не, как не разбират. Сега съм хора ще видим. Хора. Аз съм най-големия фен на Майнкрафт, който играе е печен като мен. И за какво ще си говорим, не знам. Той един месец е седял на компютъра и не е играл и един месец не е спал заради този Майнкрафт. Абе не, един месец е... Една седмица. Не, вярно. От 9 часа сутринта съм играл до 7 часа. От 9 часа сутринта... Не, всъщност 8 часа вечерта съм играл до 7 часа сутринта без да спа, без нищо да правя. Ти си успех. Ами... И който играе Майнкрафт да си даде никнейма, да си го напише в коментарите и аз в някой сервер мога да го видя, мога да ви напиша в коментарите някой сервер и да играем заедно. Играете заедно, да. Аз не играя Майнкрафт, но приятелите ми от училище, и да станем тим. Даже и някои момичета играят в Майнкрафт. Аз имам мини приятелки в Skype, които играят в Майнкрафт. И оцелях и направиха си много як хоум. И... Погрозишка. Горихаха. Нека представям това Майнкрафт, да се върнеш за друг. Да, защото Майнкрафт, може би всеки го знае, но никой не го играе. Ама не, тук има много хора, които знаят за Майнкрафт, само не го разбират. Да. Приятеля ми. Да, той не разбира, не знае, неговия приятел не знае какво се игра. Знае вече. Вече. Ще аз го научих. За какво да си говорим друго? Не знам. Няма друго за какво да си говорим. Така че чао и до нови срещи, чао!